Купищата пластмаса са обичайната обстановка за 28-годишната Даниела и 25-годишният Влади. От малки мечтаехме да се справим с замърсяването и през цялото време сме търсили най-различни начини за рециклиране. Брат ми беше напълнил мазето на село с пластмасови бутилки и дълги години се чудихме какво ще ги правим. Организирали сме многократно всякакви почиствания по бреговата ивица на река Дунав, сред природата и така нататък, но стигнахме до извода, че това не е начинът за справяне с проблема. Така след дълго проучване се ражда общият им проект Вавакада – производство на изделия от рециклирана пластмаса. Писах дипломна работа на тема кръговата икономика и оттам се вдъхнових да произвеждаме нещо от отпадъци. Същевременно учих и архитектура и точно поради тази причина съм толкова вдъхновена да произвеждаме мебели и да работим с интериорни дизайнери и архитекти. Двамата са убедени, че цветните пластмасови плоскости ще са подходящи за изработване на красиви мебели, както и да намерят най-различно приложение в публичното пространство, като училища, например. В момента работят по монтирането на пресата за плоскости, най-важният елемент от процеса. И ни демонстрират първи опити с пластмасата. Това е първият опит за изработката на арт-обект от рециклирана пластмаса. Както виждате, това е карта на България. А това са някои от цветовите комбинации, които в момента разработваме. Технологията, по която изграждаме пресата за плоскости, е open source и се използва по целия свят, като съществуват работилници подобни на нашите в над 100 държави и всичко е напълно безплатно и всеки може да изгради подобна система, стига да има желанието и финансите необходими за целта. Това, което правим, се надяваме да бъдем вдъхновени за всички около нас. Било то млади, стари, било то предприемачи или просто всеки един от нас. Да махнем лепкавото. Даниела и Влади са убедени, че са намерили начина как да направят своя древен град по-чист. Особено ако и други ги последват, защото вярват, че светът се променя не от мърморещите, а от тези, които работят да превърнат мечтите си в реалност.